Аз съм Борислав Ботев от град София. Ами, интересен град за мен, поне има история, има интересни места за посещение, има така хубав пазар. Ами на екскурзия тръгнахме по принцип и решихме да се направим една хубава екскурзия. Крепостта, да, това е, нали, доста добре запазена крепост, изглежда, нали. По-скоро предполагам, доста и в автентичен вид направена. И, в смисъл, е добре поддържана, запазила се с годините.